Vedeți, prieteni, este četvrtok, 1. februari, nov mesec, но не и ново начало за тези, които имат своите цели, планове за бъдещето. Ние продължаваме да вървим напред към тях и да сбъдваме това, което сме си написали, че искаме да ни се случи през 2018 година. Защото, какво означава да сбъдваме? Ние, хората, очакваме нещата да ни се случват, вместо да ги караме да се случват. И хората, които действат, предприемачите, всъщност не чакат. Точно за това са различни от останалите. Те действат. Вие действате ли по целите си и по плана си, който направихте началото на 2018 година? Ако не действате, е време да се спрете и да направите своя анализ. Какво се е случило през месец януари? Какви стъпки съм предприел и до какво са ме довели те? Ако не са ме довели до това, което искам, каква е причината за това? Какво мога да направя по-добре следващия път? Как да го направя по-добре следващия път? Какви хора са ми необходими или пари, или какво трябва да се случи, за да постигна успеха, който преследвам? Това са така доста ключови въпроси, качествени въпроси, които всеки може да зададе на себе си и да отговори честно, защото единственият, който може да излъжете, е само вас самите. Така че запишете тези въпроси и си отговорете, но не само за миналия месец. Това може да бъде правено за всеки ден. Всяка вечер или края на всяка седмица, в последствие, когато изградите този навик, вече може и на месечна база, на годишна база, да сядате и да си правите един анализ на това какво съм мислил през деня, какво ми се е получило добре през деня, как съм се чувствал през деня, какви неща са ми се случили през деня, каква е причината за тези неща, как мога да ги подобря или какво мога да направя по-различно следващия път, от кое съм доволен от себе си, от кое съм горд от деня, какво добро направих днес през деня, на кого помогнах днес, приближих ли се със стъпка към целта, каквато и да е тя. И така нататък. Тоест, вие трябва постоянно да си задавате качествени въпроси сами на себе си, за да правите анализ. Защото анализа дава една яснота, а както всички знаем, яснотата е изключителна сила, защото тя ви дава следващите стъпки. Тоест, без яснота, вие се движите все едно в мъгла. Шофирате кола в мъгла. Когато светнете фаровете, ако е много гъста мъглата, отново може да не виждате, но в последствие все някога тя ще се разсее. В живота от вас зависи кога тази мъгла ще се разсее. От вас, единствено и само от вас и от изборите, които правите всеки ден. Думата трябва, може да я изтриете и да я забравите от речника си, защото няма трябва. Има аз избирам да. Аз избирам да бъда успешна. Какво означава успешен за мен? Това е въпросът. Какво означава да бъда успешна? Да имам много пари ли? Да имам много приятели ли? Да имам здрава връзка и човек, който ме обича? Успехът е много относително понятие. Решете в какво вие искате да бъдете най-добрите. В какво искате да се развивате, в каква сфера. Каква е вашата точна и конкретна ясна цел? Човек без цел е все едно без посока в живота. Ставаш и не знаеш какво да правиш, не знаеш на къде да поемеш, не знаеш изобщо за какво си на тази земя. Когато се бориш за нещо и го искаш, и тези неща не е задължително само материални, не означава да се бори да си купа най-новата кола, въпреки че и това е цел. Ами по-скоро мислете за по-важните и по-големите и качествените неща в живота, т.е. приоритети. Ако първият ми приоритет е да бъда здрав, следователно какъв план трябва да си направя за следващата седмица, месец, година,
за да бъде здравето ми в перфектно състояние. Втори приоритет – бизнес. Искам ли да работя за някого или не искам? Какви са ползите и какви са недостатъците на това нещо? Искам да работя за себе си ли? Или да инвестирам и да получавам пасивни доходи. Какво искам? Много важен въпрос. Какво искам? Изяснете това. От това какво искате ще произлезнат, от целите ви, от това какво искате ще произлезнат приоритетите ви, важните неща във вашия живот, след което ще може да направите подробен план, така че да преструктурирате навиците си, да преструктурирате старите си навици, които ви вредят и ви пречат, които ви отдалечават от вашата цел, да ги преструктурирате, да се препрограмирате за нови и успешни навици, които ще доведат по-бързо желаната цел при вас. Тоест навиците и ежедневните, рутинните действия, малките неща, които извършваме ежедневно, изграждат голямата картина. И ако искаме нещо много голямо в живота си, в бъдеще, е хубаво да започнем точно с тези малки стъпки. Малките неща правят голямото, колкото и клиширано да звучи, е абсолютната истина. И също важи, както Джим Рон го е казал, ако искаш да промениш света, първо промени себе си. Защото ти можеш да си една единица, една малка незначителна прашинка, точица, част от това огромно цяло, от този свят. Но ти като единица имаш влияние също толкова голямо, колкото всяка една друга единица. И както президентът на Америка в момента взима решения, от които зависят животите на милиарди хора по цял свят, този президент е също човек като теб и също и той е бил една единица от цялото. Той сега е една единица от цялото, но просто има по-голяма власт. Ти имаш власт и контрол над своят собствен живот. Ти избираш във всяка една секунда какво да мислиш, какво да чувстваш, как да реагираш и какво поведение да имаш. Когато нещо лошо се случи в живота, защото има такива неща, колкото и позитивно да гледаме и въобще възприятията ни за света да са изключително позитивно настроени, се случват неща, които да ни разстроят честотата, негативни неща, които да ни отклонят от позитивната енергия. Тогава отново ти имаш избор дали да седнеш, да страдаш, да се обвиняваш или да се оправдаваш, или да седнеш и просто да избереш правилното решение, да намериш избор и да избереш как да се чувстваш и какво да мислиш, защото 3, 5, 10 различни души при една и съща ситуация е научно доказан факт, че и петимата ще реагират и ще си помислят различни неща. И този, който успее да структурира мислите и чувствата си, да ги контролира по начин, по който да не вкара стрес в тялото си, в организма си, в живота си, този човек ще поддържа една хармония и един баланс в собственото си тяло и дух. И възприятията ни за нещата ни правят по-силни и по-издържливи психически, когато успяваме да контролираме тези възприятия по начин, който да ни прави по-добри и по-щастливи. Какво имам предвид? С конкретен пример. Смъртта в някои култури е нещо хубаво, в други не е. В крайна сметка смъртта е приключване на нечий земен път, на нечий живот и близките на този човек страдат, което е абсолютно нормално. Аз също страдам, когато се случи нещо лошо с мой близък човек, това е абсолютно нормално, защото според мен, ето това са възприятията и вярванията, хората страдат най-вече заради самите себе си. Те оплакват самите себе си, защото остават без този човек и почват да се вайкат. Леле, какво ще правя сега от тук нататък? Но всъщност, смъртта може да бъде възприемана като нещо хубаво, като нещо, което извисява човек
като нещо, което помага на човека да завърши своя прекрасен земен път и да поеме към следващия такъв, ако вярвате в прераждането. Ако не вярвате в прераждането, може просто да сметнете, че този човек е отишъл на небето, може би защото така е искал самият той, вече не му се е живело и така нататък. Абсолютно различни всякакви гледни точки за едно и също нещо. Важно е, отново повтарям, вие да изберете нещото, в което да вярвате, да ви прави по-силни, по-уверени, по-щастливи и по-добри хора. Много е важно да вярвате във възможностите, които ви се предлагат всеки ден, да вярвате в себе си и в красотата и светлината в живота. Защото колкото и мрак да има, винаги има една една малка точица светлинка, искра, която отново побеждава. И ако трябва да приемам за истина това, което пише в Метатайната, закона за привличането, филма Тайната също, ако сте гледали, закона за привличането гласи, че каквото мислиш, това и получаваш. Моят призив е да внимавате какво мислите, да следите какво постоянно пръщолеви това гласче отвътре. Дали тези неща ви помагат или ви пречат? Дали са позитивни мисли, мисли за успех, или са по-скоро неща, които ви ограничават? Защото ограничаващите вярвания и убеждения могат да съсипят изцяло вашето представяне в живота, имам предвид, вашите мечти и цели. Ще ви дам пример с книгата «Защо» на Ранди Гейдж. Защо съм беден, болен и нещастен. Като отговор от тази книга извлякох за себе си всъщност едни утвърждения, от които трябва да бягаме, едни програми, които подсъзнателно ни се вкарват от филми, от книги, от обществото, въобще от медиите. Навсякъде около нас има реклами, ни бомбандират всяка информация. Отново изключително важно е избора. Избора какво четем, какво гледаме, кого слушаме и от кого взимаме пример. Защото в книгата «Защо съм богат, беден и болен» казва, че всъщност много филми, които са свръхпопулярни, например «Титаник», филм, който всеки човек на земята почти е гледал, съдържат в себе си едни програми за бедност, когато показват как в каютата при бедните има едно забавление, как те, макар и без пари, има доверие между тях, има любов, щастие, и едва ли не затвърждават в главите ни убеждението, че за да бъдем щастливи, за да се веселим по този начин, за да има доверие, разбирателство между хората, едва ли не ние трябва да бъдем бедни. Тоест, че само бедните хора имат това нещо. Докато богатите са завистливи, злобни, пестеливи, скучни и така нататък. Ако това нещо е нещо, в което ти, приятелю, вярваш, моят съвет е много, много бързо да започнеш да си повтаряш други утвърждения и да гледаш други филми, в които се възхвалява богатството, ако искаш да имаш пари, разбира се, или в които се говори за любов и разбирателство, ако искаш да имаш това. Тоест, ако искаш да си слаб, гледай слаби хора, а не дебели. Защото каквото в очите, нали, това и в главата, а и следователно и в ръцете, както е известната притча. Тоест, когато гледаш нещо много често, четеш за него, мислиш за него, ти изпращаш една енергия, която ти се връща в материалния свят под формата на нещо, някакво или някаква случка в живота. Така че, ако гледаш такива филми, просто спри.
Или дори да ги гледаш, си кажи това, аз вярвам, че не е така, че не само бедните могат да забавляват или пък да бъдат така весели и щастливи, да си танцуват без пари в каютата. Вярвай и желай богатството не от алчност и лакомия, да имаш повече, ами от желание, както в книгата Кодът на парите за, в еврейската философия и религия е казано, защото нали, всъщност евреите са най-богатите. Те вярват и от малки са заучени и програмирани с това да търсят изобилие, да купнеят за изобилие, да правят изобилие в живота си и богатство, което е свързано неизменно с парите, но защо? Въпросът защо? Защото те осъзнават, че ако искаш да помагаш на другите в света, ти първо трябва да си помогнал на себе си. Помагаш си, когато се обезпечиш финансово, когато не мислиш за дребните ежедневни проблеми и разходи и парични затруднения, като това как да си погаса сметките или как да закрепя двата края, да дам пари на децата за училище и така нататък. Това са едни дребни ежедневни проблеми, които когато ги има човек, му струва, че целият свят се върти около тях и той не може да бъде продуктивен и прогресиращ, защото неговия свят се върти около мисли за бедност и негативност, да, от напрежение и стрес. Той не може да прогресира. Когато си дадете необходимата почивка, мозъкът регенерира, така да се каже, а не го затрупвате само с информация и само с мисли за проблеми, вие си отваряте едно ново поле, в което може да разсъждавате за не проблемите, ами върху, да разсъждавате върху решенията на проблемите. Тоест да се фокусирате върху не върху самия проблем като цяло, върху това как да си платя сметките, ами да се фокусирате върху това как да си увелича приходите, за да си платя сметките, не как да свия разходите. Когато се фокусирате върху това, че вие сте истински богат човек и сте благодарни за това, което имате, дори да е нещо малко, например, благодарна съм за ръцете, които имам, защото успявам да пиша с тях, благодарна съм за въздуха, който дишам, защото тялото ми е